Тази Коледа е време за топлина, споделени моменти и незабравими усмивки. Представяме ви двойната коледна книжка "Приказ на Коледа" и "Изненадай с усмивка", вашият незабравим спътник в празничните приготовления. С първата част "Приказ на Коледа" ще откриете изобилие от идеи за специални подаръци, които ще зарадват вашите близки. А в "Изненадай с усмивка" ви очакват оригинални предложения за подаръци и начини да изненадате любимите си хора с най-подходящите за всеки един от тях. Хубавото на тази част е, че можете да черпите идеи през всяко време от годината. Там ще откриете най-доброто за всеки повод. Независимо от интересите на вашите близки и приятели, ние ще ви дадем идея за всеки. Мечтатели, романтици, приключенци, минималисти, любители на семейството и много други. Както се казва, за всеки го по нещо. С двойното ни издание не само ще спестите време, но и ще направите празниците истински специални. Поръчайте я днес и превърнете празника в истинска магия.